Здравейте, любители на екскурзиите! Ако обичате да пътувате, да опознавате нови култури, техния бит, начин на живот, тяхната история, тогава пътувайте с нас, с Младежкото студио на БНП ТВ. Здравейте, любители на екскурзиите! Аз съм Десислава Благоева, а вие сте с Пътешественик. Днес ще ви заведем до една много красива и топла държава – Испания. Напоследък стана много популярно и предпочитано място за почивка града Валенсия. Той е третият по големина град в Испания и там се пази свещения Граал. До този град мечта ще отидем благодарение на Радфеста, Хоакин Карсон и Гергана Димитрова. Добре дошли! Радвам се, че сте мои гости. Welcome. I'm happy that you are my guest today. Thank you very much. It's my pleasure. Благодаря ви много. За мен е удоволствие. А защо област Валенсия стана толкова търсено и модерно място за почивки напоследък? Why in recent times the Valencia is a very popular place for holidays? Valencia is one of the biggest cities in Spain, close to the Mediterranean Sea, and became from the last 12 years one of the most important cities in Spain. Валенсия е третия популярен, най-популярен град в Испания и през последните от 2 до 12 години става все по-известна. And since few events, important event, international events we have in Valencia. Има няколко много важни събития, които се провеждат от интернационален характер, които се провеждат в Валенсия. Plus the new Valencia with the new buildings, new commercial centers, new gardens. Заедно с новия град Валенсия, който е направен модерния град Валенсия, с градините Турия, които са много известни, реката, с търговски центрове големи. Кои са забележителностите, които туристите не трябва да пропускат, когато отидат до Валенсия? What is very important places to visit from tourists in Valencia? Valencia has many places, many different and very nice places. But one of the most famous the last few years is the Принципе Фелипе Мишел. Има много интересни места за посещение в Валенсия, но едно от в последните години, което стана най-известно, това е музея на принц Филип. This is a new, the new Valencia, this is a new area that we can offer interactive museum that the people can participate. Това е една нов музей, модерен музей, в който всъщност гостите могат да вземат участие в този. And one of the most important, this is the building, because this is a very famous architect in Spain, this is Santiago Calatrava. Този музей е много модерен и е направен от много известен архитект Сантьяго Калатрава. Калатрава. He's one of the most famous architects in the world. Той е един от най-известните архитекти в света, не само в Валенсия. And then we have a oceanographic park, this is for fish, then we have a biopark, then we have the old town in Valencia that is very nice to discover the city walking. Също така много известен е океанографския музей, който е специално за всички видове морски обитатели. Вие донесохте видео. Колеги, ако обичате да пуснем видеото за Валенсия. Now we will see the video of Valencia. И да разказвате през това време. And during the video we will explain. Okay. We will explain little bit. This is the museum I talked. This is the building from Santiago Calatrava.
Това е музея, за който той говореше, на известния архитект Сантьяго Калапа. And this is the new port and this новия аеропорт. Това беше част от музея Океанографико. This is a quick view of World Valencia, but това е много бързо видео на цяла Валенсия и могат да се видят различни части. This is a lot of facilities to do sports as well. Много места, на които може да се практикува спорт. And we have a very new airport. Летището е изцяло реновирано, обновено. And as I told you, this is a magic city that you can discover yourself a lot of things. И както ви казах вече, това е едно прекрасно място. Валенсия е прекрасен град, където може да се правят много различни интересни неща. And we have as many people know the Grand Prix with Formula 1. И също така много туристи идват в Валенсия, за да гледат Формула 1. Освен на Формула 1, идват ли много туристи, заинтересовани от свещения Граал в катедралата в Валенсия? Do you think that many tourists visit not only for Formula 1 to see the for sure. The Graal in cathedral? For sure. We have a different kind of tourism. We have a sport tourist, we have a culture tourist. Да, там има определено различен вид туристи. Всички едни посещават заради спортните събития, които могат да се наблюдават, други заради културата, богатата култура на Валенсия, заради модерния град на Валенсия. Because Formula 1 is only once per year and we have a lot of tourists. Защото Формула 1 е всъщност веднъж годишно, а там има целогодишно много туристи. Какви са по дух испанците? Tell us something more about the Spanish temperament. Okay, Spanish people, they are Duchio, Spain is one of the most important countries in the world who receive tourism. It's the third in the world. Mm-hmm. So the people are very friendly. The people хората са много сърдечни и много така добре настроени, защото всъщност Испания е една от най-известните държави като туристическа дестинация и те са свикнали да посрещат туристите си и са много усмихнати. And they know that tourism is very important for Spanish people. This is because we try the best for tourism. И понеже туризма е много важна част за Испания от тяхната икономика, затова те всъщност много добре посрещат туристите си и са много добре настроени към всички туристи. И аз съм с това впечатление, когато съм посещавала Испания. She thinks the same when she visits Spain. Каква е тяхната култура? What is the culture in Valencia? I think the sun makes something special in the Spanish people, you know, because we have a lot of sun in Spain. Uh-huh. This is because about culture, Valencia is one of the most important cities in Spain about culture. We have a lot of painters, we have a lot of writers, but one of the most important painters is Joaquín Sorolla. По принцип той започна с това, че испанците са много слънчеви хора, защото Испания е много слънчева държава. Всъщност, според него, Валенсия е много популярна с известните си художници и писатели. Един от най-известните художници е Хоакин Сороя. Сороя. It's a very famous one. Много известен художник. And then we have a lot of museum that the people can choose different like ceramic. Yes, like ceramic as well, like a Jadro. Mm-hmm. Very popular. Много известни музеи други има, които могат да посетят туристите. Един от най-известните е музея на керамиката, защото и област Валенсия е много популярна със своята керамика. And then close to Valencia, you can have excursion. You can visit different places that you have a very old church, very old castle. Mm-hmm. И близко до Валенсия могат да се направят различни екскурзии, където могат да се видят много стари градове с замъци средновековни.
Интересно звучи. Каква е тяхната национална кухня? What do you will explain for your national kitchen? What is typical? Everybody knows Spanish paella. Всички знаят, разбира се, испанската паея, която е много известна. Paella is the city of the world who makes the best paella in Valencia. Ага, най-известният град, в който се приготвя най-добрата паеля всъщност в цяла Испания, това е Валенсия. As well, we have a lot of seafood, we have fish because we are close to the ocean, to the Mediterranean Sea. Mm-hmm. And then we have a lot of orange. This is the mm-hmm. orange coast. Mm-hmm. Също така, разбира се, морската кухня е много богата, защото те са близо до морето, те са всъщност на морето и има много интересни деликатеси морски и портокалите са много характерни за област Валенсия. Всъщност това е, тя е известна като брега на портокалите. А какви фиести има там? Испания е известна държава със своите фиести. В Валенсия какви има? Tell us something for a typical fest in Valencia. Valencia is very popular in not only in Spain, in the world, because Las Fallas, this is one of the biggest fest in Valencia. Mm-hmm. Един от най-големите празници, които се празнуват в област Валенсия, е Fallas, и той е много известен в целия свят. This is a fire fest, because това е всъщност празник на огньовете, така наречения, защото по време на този празник се изгарят. We have artificial fire. This is very important that we this is very noisy and we do every day during the big party, during the fest. What do you do? Artificial fire. We put a lot of noises in the air. Ага. По време на тези празнични дни непрекъснато се пускат в небето фойерверки, огън и става много светло и цветно. Интересно ще е за всеки да присъства на такова събитие. Will be very interesting for everyone to see this. Yes, yes. And then one thing is very important. I mean, this is corridas de toros. Също така, разбира се, коридата, запазена е автентична във Валенсия корида. But at the moment we have the special in the fires, we have a lot of corridas every day. Aha. Special especially for fires because this is a big party. Aha. По време на този празник fires, когато се провежда, всъщност тогава има и корида всеки ден. And then we have a fiesta every day because the sun and the temperature invite the people to have a fest. Също така всъщност те си празнуват всеки ден, за тях е празник, защото слънцето и настроението е през цялото време с тях. Страхотно. Пожелавам всеки да отиде и да разгледа. Вие сте менеджер на най-популярното селище в Валенсия, Марина Дор. You are manager to the most popular vacation place in near to Valencia, Marina Dor. Yes. Защо е най-популярно? Why Marina Dor is most popular? Marina Dor is different. We was looking for in the market one niche and we find it. Марина Дор е различна, защото всеки път се търси това, от което всъщност туристите и клиентите имат нужда и винаги се гледа най-доброто за туристите. We try to be different than the others, offer something very special for families and for quiet persons who want to have a quiet vacation. И всъщност всичко се прави така, че да бъде възможно най-удобно за семействата и за хората, които търсят спокойна ваканция. Вие донесохте снимки. Колеги, ако обичате да пуснем снимките. Now we will see the pictures. Колко е дълга плажната ивица? How long is the beach in Marina Dor? The beach we have in front our resort is 3 km long. Всъщност ивицата, плажната ивица на Марина Дор е 3 км дълга. This is a view of our gardens. Това е гледка от градините.
that we have, на комплекса. We have plants, we have trees from the five continents. Имаме всъщност растителност от петте континента. And then we have fountains and we have animals living there as well. Също така има фонтани и животни, които живеят там, като риби, фазани. This is a view of the hotels in the back. Отзад можете да видите всъщност и единия от хотелите. Mm-hmm. As you can see, the garden is very close to the beach. This is very, very nice. Градината, както можете да видите, е много близо до плажа. Всъщност от нея нататък започва самата плажна ивица, което е много приятно за разходка. We use those gardens to arrange the night entertainment during the summer. Mm-hmm. Тази градина се използва, когато е топло, за да се правят различни анимации за гостите на комплекса. This is a view of the five-star hotel. Това е гледка от на петзвездния хотел в комплекса. To the right, seems the Thalassotherapy Center. С всъщност най-големия балнеолечебен център. And this is the view of the reception, the entrance of the five-star hotel. Това е рецепцията на петзвездния хотел. As you can see, this is Italian style. Както можете да видите, това е италиански стил. And this is one of view of the restaurant, the main restaurant in the five-star hotel. Това е един от най-добрите ресторанти, който се намира в петзвездния хотел. This is very luxury hotel. Това е много луксозен хотел. The two we have different kind of rooms. We have standard, junior suite. Има различни видове стаи, стандартна стая, junior suite, апартаменти специални. Ето това е стандартна стая. This is an example of the normal room. Mm-hmm. This is a junior suite. Това е junior suite, апартамент. One thing is very important in the five-star hotel, that all the clients who live with us have direct access to the Thalassotherapy Center. Едно от важните неща, които гостите трябва да знаят, е, че когато те гостуват на петзвездния хотел, имат директна връзка и могат да използват по всяко време големия спа център, който се намира в хотела. We see in the gym. Видяхме фитнеса към хотела. This is a view of the outdoor Thalassotherapy Center. Това е външната част на балнеолечебния център. This is connecting with the corridor to the indoor. Чрез коридор е свързана с вътрешната част на балнеолечебния център. This is the biggest one Thalassotherapy Center in Europe. Това е най-големия балнеолечебен център в цяла Европа. As you can see, the indoor Thalassotherapy Center has three floors. Както можете да видите от снимката, вътре балнеолечебният център е на три етажа. And the water is salt water we take from the sea. И също така е важно да знаете, че това е морска вода, която идва от морето. And we treat the water, cleaning the water and put the water inside, heat it. Every 2 hours. Every 2 hours we change the water. Водата се извлича на 500 метра дълбочина от морето и се подменя във водните площи на всеки 2 часа, като преди това се пречиства, затопля се до определена температура, която е с телесната температура, всъщност 35-37 градуса, и се пуска във водните площи. The Thalassotherapy Center accepts children from 5 years old. Балнеолечебният център не е подходящ за деца под 5 годишна възраст. This is because it's so funny for the whole family. И затова е добре за цялото семейство, всъщност, да посетят с децата си, когато обаче децата са над 5 години. You can see one of the themes pools. This is the deep sea. Това е един интересен басейн, казва се Мъртво море. So you can float, you can be relaxing. Той е с много висока концентрация на морска сол, не може да се потъне. Всъщност човек се отпуска и се задържа над водата, релаксира.
And you can see this one. This is a Cleopatra's bath. Това е баня Клеопатра с мляко, млечна вана. This consists in a special milk. Това е всъщност специално мляко. This is a body temperature about 36 degrees. С температурата на тялото 36-37 градуса. And this kind of bath have a very very high therapeutic care for the skin. И има много добро терапевтично въздействие върху кожата. And the name of Cleopatra's bath is because, as everybody knows, Cleopatra usually would use milk for the bath for be wonderful. И името е Клеопатра, защото, както всички знаете, Клеопатра е известна с това, че се е къпела в мляко, за да бъде красива. And now we are seeing one treatment. We have the Aesthetical Medical Center in the same building that the Thalassotherapy Center. В същата сграда, където се намира и балнеолечебният център, има естетичен център, където на снимката виждате една от процедурите, които се предлагат там. That we offer 192 different treatments. А в този естетичен център се предлагат над 190 различни процедури. And also the client who stay in the five star hotel have direct access. И също така клиентите на петзвездния хотел имат директна връзка с естетичния център. As you can see in this picture, we have a special treatment for the whole body. Това, което виждате в момента на снимката, е много специална процедура за цялото тяло. A different kind of massage, like this one, this is a special sand. Има различни видове масажи, този е с кал. Or this one, for example, is with chocolate. Или шоколадова терапия. This is a special chocolate for skin. Това е специален шоколад за кожата. With a lot of therapeutic goods. С много добре терапевтично въздействие. We have also different kind of oriental massage and different kind of different treatment for the faces. Има също така различни ориенталски масажи, които се предлагат и процедури за лице и тяло. Our medical team. Нашия медицински екип is prepared for a different kind of care. Е подготвен за различни процедури. We have for example for this picture for loose weight or rheumatical one. Ето тук можете да видите, това е специална процедура за намаляване на телесното тегло. And all of treatment is supervised by doctor. И е важно да знаете, че всички тези процедури винаги се следят от лекар. For example, you can see here we have echographic as well. We have different treatment for loose weight or for relaxing. Както можете да видите, има различни апаратури и процедури, които са за намаляване на телесното тегло, за релаксация. In this picture we can see the oriental treatments and we have as well personal treatments with only one person for yourself. Това са специални ориенталски процедури, които се прилагат в центъра. Има специален екип, който работи. This is the view of our physiotherapeutic pool. Това е снимка от басейн, който е за физиотерапия. That we offer personal treatment with one person only for you and we can follow during the stay. If you have some special pain, we can take care during every day. Може по време на престоя, ако имате някакви специфични заболявания и болки,
Там се назначават определени процедури, които да облегчават това състояние и може да се правят различни програми от 1 до 6 дни програми. We have a direct access, as I told before, to the 5-star hotels, so we can take care more of them. И, както каза преди малко, има директна връзка с 5-звездния хотел и гостите на 5-звездния хотел могат директно да ползват спа центъра, както и медицинския център. It was the view of one of the hotel, the 4-star hotel, Grand Duke Hotel. Преди малко видяхте снимка на Grand Duke, който е 4-звезден хотел в комплекса. And this is a picture of one standard double room in Grand Duke Hotel. Това е снимка на една стандартна двойна стая в Grand Duke. And this is the picture of the new swimming pool, outdoor swimming pool. Това е снимка на новия външен басейн, който се намира в хотел Grand Duke. This is completely new. This in March is going to be 1 year. Това е чисто нов басейн, който всъщност е направен, беше построен месец март. We use this area as well for night entertainment in this hotel. Също така се използва за различни шоу-програми, които се правят в хотела, анимации за гостите на хотела. This swimming pool is sweet water, it's not salt water. Този басейн е със сладка вода, не е със солена вода, както е в спа-центъра на 5-звездния хотел. Okay, this is a picture of one of the restaurants in the 3-star hotel. Това е снимка от ресторанта на 3-звездния хотел, който се намира в комплекса. One of the things I think is more important is that the drinks are included during the meals. Важно е да знаят гостите на комплекса, че всъщност напитките са включени по време на храненето. Unlimited, like all inclusive. И е всъщност както е в all inclusive, без никакъв лимит. Без лимит напитките и храната. As you can see, this is a picture of the buffet. And this is one of the standard room in the 3-star hotel. А това е една стандартна стая в 3-звездния хотел на комплекса. That this is very close to the beach. This is the nearest hotel that to the beach. Това е всъщност хотела, който е най-близко до плажа, даже през прозореца се вижда морето. And this is the view of the aqua park. The aqua park is completely new as well. We opened in the last August. Това е снимка от аквапарка, който е напълно нов. Август месец беше отворен за посетители. This is a really paradise for children. Това е наистина рай за децата. For the adult as well, but they have more attraction for children. За възрастните също, но има повече атракции за децата, за най-малките гости на комплекса. We have two parts, one outdoor and one indoor. Има аквапарка, има две части, външна и вътрешна. The last picture you see, and this is an indoor pool that we can cover with a moving roof. Всъщност последната снимка, която видяхте преди малко, е на вътрешната част, където е с подвижен покрив и лятото е открито, а зимата се пуска покрива и става закрит басейна. And close to the aqua park we have an enchanted garden. И до аквапарка има така наречената омагьосана градина. With a special show that we do twice per day. С едно специално шоу, което се прави два пъти на ден. This is the unique garden like this one in the world. Това е уникална градина, която е уникална в света, има сертификат. And then we have parks, different parks. И освен това, което видяхте досега, ние имаме и различни паркове, увеселителни паркове. We have parks for children, park for not so children, and then for not so adults. Има паркове за деца, за не съвсем деца и за възрастни. This one, for example, this is Aventurador.
Това са снимки от Авентурадор. That you can live your own adventure. Където можеш всъщност да се забавляваш. This is for adults. This is for adults, yes. Това е за възрастни и за по-големи деца. And as you can see, we have different attractions. Има различни атракции и съоръжения. Like this one, this is a great river. Това, както това, което беше една прекрасна река, може би с лодки, които се въртят. During the high season in summer, when the weather follow, когато по време на, на високия сезон, който е за комплекс, когато времето позволява, we have in the garden, we have the night entertainment, as you can see in this screen. В градините правиме анимации за гостите на комплекса и за малки, и за възрастни. Every day we have a first show for children. And later for adults. Разбира се, всеки ден имаме първо шоу за децата, а малко по-късно и за възрастните. And this is the, one of the view of the children's park Mundo Fantasia. А това е една снимка от детския парк Mundo Fantasia. That we offer different attraction for children, very small children, until about 10 years old. И тук има различни атракции за деца от 2 до 10 годишна възраст. Видях, че това е едно наистина прекрасно място и за отдих, и за почивка, и за забавление, и подходящо за всякакви възрасти. I saw that this is wonderful place for all people and all adults, for children, for yes. Family. And the most important is that it's walking distance everything. The biggest distance is 500 meters. Най-важното е, че всичко е на пешеходно разстояние. Най-голямото разстояние, което има в комплекса, е 500 метра. You can forget the car. Можете да забравите за колата, можете да се разхождате. И да релаксирате. And to relax. Както видяхме. And this is very safety for all the whole family. Children. И е, да, много спокойно място за деца и за семейства, защото там родителите се чувстват спокойни да оставят децата си. Да, има на кой да ги оставят. Видяхме от снимките, че това място се е погрижило за всички хора, за всички туристи да се чувстват добре, удобно и приятно. We saw that in this place you make everything very well for the family, for all people to feel themselves very good. Yes. Да. И точно какво, да. Какво сте посъветвате туристите? Как да отидат до Marina d'Or? Самостоятелно или чрез туристическа агенция? За тях как ще бъде по-удобно? What do you think? How a Bulgarian tourist can visit Marina d'Or? Alone or with tourist well, agency? We start promote Marina d'Or as tourist destination since 2 years. Ние започнахме да представяме Marina d'Or през последните 2 години като туристическа дестинация. Here in Bulgaria, you mean? Yes, I mean, тук в България. We start in Sofia. Ние започнахме с София. Due to we have different flights weekly to Valencia. Защото видяхме, че има директни полети до Валенсия няколко седмично. So the first problem was solved because we have flight. Първия проблем беше решен. Ние имаме полети. And then we try to show our product very friendly. We invite a lot of travel agents to operate to visit Marina d'Or. И ние всъщност каниме много туристически агенции и туроператори да посетят Marina d'Or, да се запознаят с Marina d'Or. And since they are convinced that the product is acceptable, за да могат да видят какъв е продукта и че продукта е добър. And they believe, trust in us. И за да могат да ни повярват. И... So we start the last year with in total 1,000 person from Bulgaria, we had the Marina d'Or 2012. Всъщност през 2012 беше първата туристическа година за Marina d'Or в България и посрещнахме 1000 туриста от България в комплекс Marina d'Or.
Добре. А вие, Гергана, като представител на Марина Дор за България, какво е вашето мнение? Туристите как предпочитат, самостоятелно или с агенция? Ами, определено за българския турист мисля, че е много по-лесно да използва услугите на туроператорите, с които ние имаме сключени договори, защото те могат да им организират всичко. Всъщност не само настаняването, ами и самият да им осигурят и самолетните билети, и трансфер, и всичко, и екскурзиите, които се предлагат наблизо, за да може да е по-интересно за туристите. Така че и тъй като тази година успяхме да запознаеме много български агенции с комплекс Марина Дор и аз така имам обратна връзка от клиентите, които вече посетиха комплекса, че много им харесва, че се чувствали много уютно и че всъщност са получили много повече от това, което са очаквали. Много са доволни и от обслужването в комплекса, защото, както чухте и от господин Карлсон в самото начало, испанците са подготвени много добре да посрещат туристите си, много, са много приятелски настроени са и са много мили и това прави впечатление на българския клиент. Разбирам, да. Може ли, колеги, и видео да пуснем, ако много удобно? Vive en este paraíso, lugar
Аз ви благодаря за гостуването. Лично съм много впечатлена от това красиво място. Thank you so much that you was our guest. And мисля, personally, че... I think that this place is perfect. It's very... Okay. Thank you very much. It's my pleasure. And as you know, when you want, you're invited. И аз ви благодаря. За мен беше удоволствие. И разбира се, сте поканени да гостувате в комплекса. Благодаря ви много. Thank you so much. А вие, скъпи зрители, ако също сте впечатлени, както аз, тогава грабвайте раницата и фотоапарата и хайде към Маринадор.